Тук без парли правят тия пирсинговете, толкова народ. Ай, бара му мамата. Пирсинги, тато, мато. Да. Има много народ нещо. Здравейте, на път за центъра да ви покажа как живеем с тайландското чудо. Преди малко правих видео, но без да искам го спрях, че още съм нов в тази сфера с YouTube, глупости, видеа, мюзик и така нататък. И сега сме на път за центъра с женишката да се разходим малко, да видим какво има. В Мюнхен живеем, аз съм от 15 години в Германия. И сега сме малко на разходка. Какво е? Гледай, ще ми изгори колата това за ухавото. Гледай какво направя, ще забраня по шоколата, да. Аз в аудиото имах едно Audi A8, ми беха направили пода отзад, ужас. И чак под стелките някой за ухав си тръскал това. Нема качин. С тайландското чудо да живееш на едно място. Ма то страшно бе, то направо ужас от Тайланд бе. Къде е тази толкова... Хората ходят в Тайланд да ги взимат, аз от тук се взимах. Да, той. Тя и български не е научила. Направо страшно. 5 години! Какво? 5 години с виетнамското чудо. 5 цели годинки, ванзан. Тук чат пак прехвърляме на немски, защото тя пак говори немски, аз български и немски. И се бъркам чат пат с нея. Ама... Music Morgan. Да. Трябва да плащаме за авторски права, ако пусна музика. Да. Сега в колата ще ми слуша музика. Това да ти да не си на дискотека. Виждате съм дискотеко лаво? Да бе, да. Аба Морген. И какво хубаво слънце пече, направя супер. Ще ни изгори комбалите. Да. Ще ни изгори комбалите това слънце. Ага. Право страшна работа. Какво бе, какво бе? Нема род. Аз казах зелено ще. Къде ги знам какво правят тия за ухавите? Няма род за мен само зеленко. Гледайте целият фин, тук почти в център, да е на 200 метра центъра. Са разкопали всичко, тук правят ремонт. Не знам вече, година и половина с тия ремонти, направо ужас. Какво това е ремонтиране, не знам. България имат ли пари, дигате бати на бостарачите за тия пари, нали котио? Да. Няма, сега ще разхода хората из Мюнхен, бе. Кой не е идвал тук да види. Какво е? Пушвсичко да е, би цигарата да е, ба. Пушвсичко става цигара. Не. И как от него на жената. Защото постоянно ми правя забележки за цигарата, ама аз пуша. Да. Ще ми пуши тук. Трябва да ти не е шиша бар. Да. Ще ми пуши. Ма няма да ми пушиш, бе. Вирам ме, направи късам нервите, бе. Полицай навсякъде, е коста. Каде се до човека и го оттараша. warum Polizisten Autos vorne, aber diese hinten, wie stoppen? Innen, keine Ahnung. Nein, vielleicht da sagen wir nur, der Polizei fahren in er, so ist es da. Отчита дейност. Oder stopp Auto hier und dann... Мен ма спират на 3 месеца един-два пъти максимум.
С български номера карам. Сега като ми видят номерата ще ме спрат. Искам да видя. Искам да ме спрете. И внимай как тръскаш, че почва миеш колата. Да знаеш. Аман, като тръска и всички джамове отвънка стават от такова, цигари. Да. Така тръска, че направо правим маза у жената. Бати дупите. Чаем дали ще има такова, дали ще има, как се казва, парко места тук някъде да спрем. Това е Изартор се казва тук. Ето го Изартор. Това е било вратата, входната на Демек на това, на самия град едно време през средновековието. Тук е била една от вратите на входа на града. Ако не знае някой да му обясна. Не знам сега коя година ще ви изложа, защото не съм им чел историята, па не ме интересува. Но вече е това напред, те кули къде са, там е Мариенплац, баш центъра, където е старата община. Или като гледам колко кули има, тук ние не можем да се съберем, няма шанси. Няма шанс тук да спрем. Трябва да ходим някъде на Карс Плащаков и там. Да. Тук няма вариант просто, абсурд. И 50 вози, един тормози. Не, един вози 50 тормози. Нали? Ето и Мюнхен, почти сме в центрума, почти в центъра на Мюнхен. Чакай, че тук беше някъде лауфен зона за пешеходци, да не объркаме, да идем да ме глобат. Ето, колко са коли, колко нещо. И тук няма намиране парко место. Надясно е такова зона за колоездачи, наляво, значи трябва да караме. Дайте служили такива прегради. Тук какво е това за колета, за хора с деца, майки с деца, с работи. Неми от тук и към Сент-Венетор. Защото няма друг вариант. Нямаме парко места. Знам го града на пръсти, дето се вика, без навигация, без нищо. Ето, качи ми 9 разход толкова втор. До сега. Много харчи бе, направо ще да при този майстор и ще го бием с маркуча на турбото в главата. Защото той го не е сменил втория, смени ми един, взима ми 500 лева. Аз го знаех, че са два, той трябваше да ми каже помежду другото, защото той е майстор и той прави само Мерцедес. Данчо в София. Аз при него отидех, уж по-добър, съдрама и накрая и нищо не направи. Какво слънце се показа, направо да ти изкара комбалите. Нали? Мъци. Така, сега ще ви покажа горе, да един ден нема, да, ама примерно малко разходка ще направим с жената от Тайланд. Да видите горе-долу как е живота в Мюнхен. Тук? Да, с никто тук, бе, да си für транспорт са. Това е за такива пица, транспорт, блюме, со. Нали, Котио? Иначе как да имам за гориво от България, ама не живея в България.
Сега се прибирам още малко и въобще България се е най-добре. Тук Германия, мерси. Кой иска да живее тук? Отивам, купувам България къщи, мъщи. И така. Няма начин иначе. Тук не ми се седи в Германия. Много са тия студени хората, хич не ми хареса. 15 години как изтраях, не знам. Направо ужас. Тук трябва да правя зъби мъби, па те ми искат 3000 евро за един зъб. Мърш! Ще изпадат, но няма да ги сменим тук, докато ни се преверя в България. Да. Те искат да ми да вземат и кръщелното тук. Да. Кръщелното ще ми вземат тия бокуци, бе! Давай коти, бе! Толкова са нахални. Па и скъпотия, не знам какво ще правя. Злата ли ще слагат да го евро? Платина ли? Не знам какво ще слагат толкова по-скъпи 3000 евро. Не бая то труд да го евро. България Ванко едно ги прави за без пари. Тия ужас. Гледай сега, половин час докато стигна от центъра, заради едно парко место няма. Направо можеш да дойдеш живеените, нали шаци? Алай, нема алай, балай. Българиш прехен. Какво? Мус трябва да говори български, кои сте алай, малай, види италианто да бъра. Аз в Тайланд ли съм? Или в България ще карам. Да, ще карам в България, да. Да. Кога ми квачен тук тайлай, майлай? Няма тайлай, майлай. Българиш. Ще говориш български. Пишек съди. Много ядосам. Направи късам нервите ви. А карайте. Ще спите ли на тия булеварди? Гледай ги. Повече, аз не мога да завият. Кюли. Адела! Ти пък къде има, Камило? Трябва да изчакаш, не бързай толкова. Къде бърза тава? Всички бързат тук. За къде бързат? Да се удари. За там бърза. Да. Ето и това е Сендлинер Тор. Тук бил другия вход на града. Сендлинер Тор. Там ще видите отдясно едно като врата. Там е бил другия вход през средновековието на града. Краката ми замръзнаха, бе, това накъде духа. Абе, съм фускал. Отворила си джамовете, като ще е такова бащиния тук. Няма да ми отваря джамовете без аз да съм разрешил. Ще ми отваря тук джамовете. Сега като те изкарам навънка, ще ти замръзне шундата. Да. Ще ти замръзне шундата навънка, да знаеш. Квачи, но не енде. Харман. Айде, Харман, давай. Сега да видиш тук как ги надбягва. Малкото това за транспорт, какво е да го знам, Пияджо. Пияджо. Пияджо из италианиче фирме. Моторът нормален вайзе. Пияджо. Направо супер, гледай коста, това няма и парно. Вътре направо не им завиждам на хората. Направо не им завиждам на тия къде са вътре. Тук е по-добре спре там отляво, защото... Целият град строят тук. Направо ужас. Шиша бар. Като дойдех за първи път в Германия, в Мюнхен и викам, аз не знаех какво е, мислех, че е като Франкфурт, големи сгради, работи. Але като видях някакви селски къщи умрели такива, викам, леле къде дойдех? Да. Аз чаках, че е нещо като Ню Йорк да гледа. Леле, като видях какво и направо се отчаях. Ама 15 години изкарах. Да, бе, чудото да е. Къде не очакваш на тамта духа ветъра, нали знаеш?
И сега с женщината обикаляме малко на разходка. Пием кафенце некъде. Че у нас не има свърта. Кому гледа та? Аз гледа. Иска да папа. Иска бетона. Иска бетона. Катя. Иска да жмули бел. Няма фектик, мектик, бе. Българи ще прехем, бе. Ец махем видео в България, бе. Сега правя видео за българите, не за немците. Deutsch Morgen. Тай Übermorgen. Айде, бре. Това мигач къде ще отиваш? Обратен ли ще? Това къде отива този калвач? Тук те е за направо или не знаеш правилника с движение, не знам. Ето и това па е централна гара, там отсреща. Сега правят, всичко са порутили и сега правят централна гара, че тук моля да спрем някъде. След знака е забранено спиране и паркиране. И защо? Какво има тук? Да ги пита човек. Чакай, бре, сега си намеря място някъде тук. То няма, то всичко е пълно. Грюн, бе. Грюн. Това беше гарата, централна гара. Всичко бутнаха, направиха мазало тук. Гледайте какво става. Това беше гарата и сега правят нещо уникално. Нова правят цялата гара. В Мюнхен. В Мюнхен. Сега ще видим тук, моля спра. Там вляво някъде. Но няма шанси. Това са нови тия хотели. Преди 3-4 години колко ги направиха. И тук цялата паплач, деца вика, на България, на Румъния, на Турция, на всички държави, къде може да си представиш. Ейте, тук е страшно. Да. Тук е страшно. С тия куфари са и там, да не ти останат само куфарите, колега. То къде обръща тук? Харватски? Тук моля се обръщам. Айде, няма рискувам да ме не глобат. Само това ми трябва да ме глобяват тук. Харватски да си пере през бордюрите, въобще не му пречи. Нали, секси? Ти си моето секси, бе! Обичам те, убий ме, си отрежа вените. Секси елефант. Егале. Обичам те, убий ме, си отрежам вените. И колко съм готин. Много ме ревнува, то страшна ревност, бе. Много ме ревнува. Какво? Това се казва Гюзак. Schönemann, meine Liebe. Ich weiß. Ich liebe dich. Айде бе, ще завием ли днеска? Ще завием ли днеска, питам. С този сотфар. Направо мога фанеш брада ти поникне да го е тук. Тама се обръснах, брада че ми поникне. Ей, как хубаво съм се обръснал да го е сега на школа на сватба. Ще ходя на сватба, бе! Само трябва да поканат. Обиколих целият център и не може да намеря парко место. Байнай, keine Parkplatz, Байнай. Карай, колега, ще остана. Ето това, бе, тук централни булеварди, направо гледайте какво стана. Насякъде балщелета, такива строителни обекти, насякъде е страшно. Еле, 11 качи. Мале, ще щупа двигателя, чакай го за много. Елф литър! Про 100 км, това направо ще ме изяде. Бате, аз карам танк да го едно карам 5000 кубика кола. И не съм на стъпвал, карам си кротко така с
50-60 максимум. Ей, бая ти колата, направо ме изяде. Направо ме изяде, бе! Това е батико второ. Ще му здраснем клечката. Затова другия път ще си купа мощна кола, барем да не ми ярчи. Не кола S500, например. Да. Ще видим кога. Само гледайте тук какво става. Тук покрай гарата е нещо страшно. Ай, то просто сега ще ми спира. Тук е... Абе, ей, Uber! Чакай път с тия пръчки или коносиш, не знам. Само гледайте какво става, само сме в Турция да гледаме. И сега парко места няма. Само гледайте какво става. Направо страшна работа. Тук няма. Тук също не може. Ма не може, бре. Такси. Къде си тия таксите? Едно няма, ама иначе такси. Ма да си свир такси. Щет. Ich will nicht abschleppen die Auto. Wenn abschleppen, weißt du wie viel kostet? 350 €. Ако ми дигнат колата, 350 евро. Да, и полицай има там. Там няма, тук няма спиране просто. Трябва да идем от другата страна. Гледайте, навсякъде бало от такива обекти, бе. Строителни обекти. Само гледайте. Haus Plus Grund München, окей. Ще видим и тук какво ще дигнат. Нали? Аз викам, ще направя с едно клип, с едно видео ще събера за да ви покажа център, това, ама те станаха, ще станат 3 видеота. Но ще ги направя на части. Как тръгвам от нас до центъра. Какво е чудо? Не е като в София. Цак, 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 шнеля. Охо, той тук ще е страшно. Чай, няма да карам тук. Тук няма шанси. То няма къде паркираш. Всичко е пълно. Гледайте и тук строят. Какво строят? Тук не знам. Нищо. Платната ще правят. Че те вече са много зле. Да. Сега тук трябва да направя някакъв си обратен завой. Ама как ще стане, ще видим. Нали? Нали бе, Катя? Дай малко зъби на мен, бе. Много зъби имаш, като пираня си, бе. Дай малко на мен. Дай като пираня си, бе. Дай малко на мен зъбки, бе. Да. Ще ги извадим с клещите. Ще ги раусми цанге, хати цанге, гембохи. Какво? Е, сега ще извада зъбите. Ще изкарам зъбите. Ами да, ще их немем фюрмих. Пак цене. Това слънце направо. Ето имам клещи, ще извада някой зъбе. Така си мисли, че се базикам. Нема базик при мен. Да. Не сега, ще му окюри това слънце да гледа. Чакай, бре. Nur zwei? Не. Alles oder nix? Meine Ex-Szene. Всички или нищо? Ich kann noch nichts sehen weg. Ай, ти си на 60 години, за кости зъби, бе. Ще ядеш супи да го е. На 50 години женичката, ама. Аз съм на 38, добре съм. Голяма каката от рака. Голяма каката от рака, нали знаеш мухабета? Айде, тук си по-пълно гледам. Да няма нещо... Там. Сега трябва да влизам
кажем там, ако имам и малко съмнявам. Nej, det er så. Шо, ма. Ja, det får man. А ето както са. Казват, това е такъв место като център, но то е широк център за води тук. Някой път не може да намеря думите на български. Ще светка ли това зелено или ще спим тук? Светнаме, браво бе. Така, какво си оправя косата, значи иска да прави нещо. Да, щом си пипа косата, това е добър знак. Тази девойка, щом си пипа косата, значи иска да прави. Чай, тук може да прави това съд някакъв, тук не го знам аз точно за кой е този съд, ама знам, че е съдилище. Чай, тук и то само за инвалиди тук бе. Не съм инвалид още, ама почва да куца жена ми. Ето бе, намерих си места бе. Аз си знам, че тук има винаги. Ама аз нямам стотинки сега, знаеш. Да си таком това. Чай да моля си купа онлайн. Оставям ви, после ще продължим клипа с трета част. Чао, дами и господа, до после.